разказва историята на това как едни обикновени селени от Османската империя започват да пътуват из Европа и започват със своя занаят да се утвърждават като едни от най-добрите градинари. Ние знаем, че българските градинари са известни в Австрия, в Унгария. Това са местата, където всички знаят, че е имало български градинари, само че български градинари има в Северна Америка, в Южна Америка, в цяла Европа, дори и в Австралия. Най-интересната част от тази експозиция, тази, която буди най-много вълнение, особено в най-малките посетители, е макета на бахча. Благодарение на долапа, градинарите са успявали да полеят своите градини много ефективно. Благодарение на него могат да компенсират денивелация от 10 метра. Българските градинари са вземали земя под наем в чужбина. Благодарение на тази технология те са успявали да вземат земя под наем, която местните не могат да полеят толкова ефективно. И това е една стъпка, която им дава предимство пред местните градинари, защото, разбира се, градинари е имало в Централна Европа много преди българите да решат да отидат там. Тази технология българските градинари я виждат от гръцките си колеги през 18 век най-вероятно. Всъщност, долапа като технология е създадена още в древна Месопотамия. Тоест не е нещо, което българите са създали. Те го виждат от своите колеги гръцки. Не случайно имам един прекрасен български израз, че занаят се краде. Това са направили. Видели си технологията? В един момент са решили, че благодарение на тази технология те могат да се насочат към големите пазари в Европа. Долапа се задвижва с животинска сила. Разбира се, най-голямата помощ за хората в онзи период са били животните. Задвижва се с животинска сила, движението се предава и голямото колело, което има кофички, качва вода в високата част. Долапа може да бъде разположен в река, но може да бъде разположен и в изкоп на брега, който се нарича кофия. Водата се предвижва и стига до всяка една част от градината, гарантирайки, че всяка част ще бъде полята, но давайки възможност да регулираме в коя част на градината ще има вода. Тоест, ако искаме да отцепим някой сектор, в който в момента не отглеждаме нищо, не го поливаме, преграждаме водата. Много простичка технология. Градините и сега всички баби ги организират по този начин, с вади и с долапи. Другата технология, която лясковските градинари прилагат, е технологията на така наречения ястък, тези малки парници, в които са се отглеждали разсади. Ястъците са били изкопи дълбоки 1 метър, които се пълнят с оборска тори почва, в които се засяват семена, покриват се с стъклени рамки и благодарение на това българските градинари успяват да изкарат продукция много по-рано от своите местни колеги. По тази причина те са успявали да се наложат, защото каквото и да си говорим, българите са били чужденци. Изглеждали са като селени от Османската империя. Ако на съседната сергия на пазара някой местен знаещ езика продава същата продукция, никой няма да си купи от българите, но факта, че те успяват да изкарат продукция по-рано, им дава възможност да не се наложат на пазара и местните да свикнат с тях. Едно от най-важните неща за градинарите, а и за всеки, който се занимава с зеленчуци и иска все пак да отгледа реколта, са семената. По тази причина лясковските градинари много рано са разбрали, че трябва да селектират свои сортове, които да им гарантират продукция и които да им гарантират качество. От нашия регион излизат много местни сортове, лясковски лук, калинков пипер, който е кръстен на Моско Калинков градинар от Лясковец, и лясковска бамя, която е много интересна и много популярна, особено през 20 век. Българските градинари изнасят не само своето знание как да организират градините и не само знанието как да строят долапи и ястъци, но изнасят и своите семена. Не случайно различни сортове, излезли от българските земи, са познати като български. Например, лясковския лук в Румъния е познат като български лук. В Русия има български пипер, който и сега се знае. Българските семепроизводни дружества успяват да си отворят свои кантори в държавите, където пътуват градинарите и, разбира се, за да са удобни за местното население, отпечатват каталози на езика на държавата приемник и много скоро българските семена стават невероятно популярни. И освен българските зеленчуци, по европейските пазари започват да се търсят и български семена, и български сортове.